Лишените от свобода трябва да имат 3,25 квадратни метра лично пространство. Питали ли сте се какво е да нямаш покрив над главата? Колко са децата в България, които са лишени не просто от лично пространство, а от собствен дом? Рози е едно от тези деца. Майка й губи работата си, задлъжнява и принудена от бедността, отглежда Рози от милостиня. Детето губи дома, а по-късно и майка си. Този отпечатък, който животът оставя върху нея, я вижда за първи път приемната й майка. Преди това бях много срамежлива, ходех прегърбена, не гледах хората в очите. Винаги се съгласявах с мнението на другите. И просто каквото ми кажат, това ще е. Докато сега, вече съм много по... Стоката ми е друга, по-решителна съм. Даже понякога нарочно ме оставя да вземам сама решения. И така, в смисъл, това много помогна. Всеки момент е хубав. Това са хора, които много обичам и ценя и да. Аз преди почти нямах приятели. Обаче нещата се помениха коренно. Имам биологични семейства, които се грижат добре за децата си. Но има такива, когато финансите не стигат, условия няма. И така, докато при приемната грижа, важно е детето и всичко се гласува спрямо него. Трудностите всъщност са за да ни направят по-силни. Трябва да ги приемем като приятели, като нещо неделимо от живота. Има и хубаво, има и лошо. Трудности и върхове.